цвет на сега? Не повече. Отстрани. На. И така става ли? Светли ли някакъв чип така дава? Добре, може ли да ми кажете сега вие какъв алкохол най-често пиете? Аз най-често пия бира. И аз пия бира. Само бира. Добре. Основно бира. Основно бира. Добре, а защо точно бира? Защото ми харесва. Защото като пия друго и се напивам много бързо, слаби съм ягелите, затова си пия само биричка. А определи ли компанията алкохол, който ще избереш да пиеш? Не ме харесва. Или няма значение винаги пиеш бира? Не, който каквото и да пия, аз си пия бира. Всяка ситуация. При някой път съм се чувствал неудобно. Тя някъде всички пият уиските или ръки, аз трябва да пия бира и се чувствам неудобно, ама ми харесва. Ага. Добре, а ти? Бих ли повторили въпроса, прощавай? Ти смениш ли си алкохол спрямо компанията? Не винаги. В зависимост от това. От настроението. А добре, смятате ли, че алкохол ви носи някакви ползи? Смисъл, настроение, нещо? За какво го пиете? Какво ви дават алкохол? Защо го пиете изобщо? Ползи не носи това. Да си ползи. Не social drinkers, както се казва. Носи полза да се отпусна, да си отвържа езика малко и да се отпусна, ама иначе изцяло негативи според мен носи. В умерени количества всичко носи полза. Аз така мисля. За мен алкохола зависимост от настроението. Ако съм в окей настроение, мога да се напия да ми е готино, ако ми е гадно, но няма да има ефект от него, ще е по-негативно. А добре, имате ли някакви табиети, които спазвате, когато седнете на маса и пиете даден алкохол, примерно бира? Някакви ритуали, така да се каже. Мисля, нещо, което винаги правите. Примерно винаги ядете пастъци или винаги пържени картофи или винаги сте с компания, няма значение. Аз имам нещо, което правя, като си отварям шишето, винаги правя така. А добре, с нещо конкретно, винаги ли трябва да си в компания да пиеш бира? Не. Аз ще кажа за предишния въпрос, винаги си паля цигара като пия и даже когато не пуша, не пия и като не пия, не като пия, не... Секунда, като не пия, ето едно отрицателно действие на алкохола, върху мен почва да забравям какво говоря. Значи, ако не пуша, не ми се пие. Това ми е на мен да пия. Трябва да спаля цигара и мога да пия. Иначе не пия. Ти? Аз нямам никакви ритуали. Ама все пак ли е по-забавно с компания да пиете? Разбира се, смисъл. Ние заради това се събираме реално. Аз сам даже не пия. Не пия съм. А добре, а мислите ли, че по принцип различните стилове музика предразполагат към различни видове алкохол? Примерно хората, които слушат метал, пият предимно бира или това няма отношение? За мен има. Металите си приятел си пият бира, то може би аз заради това пия бира и защото не мога да пия. Ако отида някъде да слушам народна музика, ще ми се допия ракия. Мога да пия една малка ракия, е така за обстановката, защото ми създава условия. Ама иначе, създава начин. Създава различната музика, създава различното състояние. Ти какво мислиш по въпроса? Не знам за музиката. Критерия е по-скоро. Добре, да речем, че като има нещо по-така, по-повод и повече ще се изрази за пиене, джакчето. Ме, примерно се някакъв събор или да по някаква случайност си попаднал в чалга дискотека, би ли си поръчал пак бира или може би ще заложиш? Чалга дискотеките не продават бирата. Стига бе, как ще Там не е приятно да се пие бира и ракия, защото е Ред Бул с водка. Значи все пак предразполага различния вид алкохол към различна музика. Да, определено е. Така обаче не бих казал, че дори да попадна в чалга заведение, не бих казал, че ще пия Ред Бул с водка. Вероятно бира, може би уиски бих слушал. Ама ти все пак слушаш предимно рок. Да кажем, че е така, да, но реално мен бирата ми харесва като вкус, пък и както Иван си изрази смисъл. Аз държа да отбележа, слушам само тибетска народна музика. Добре, т.е. това означава, че не сменяте вида алкохол, който пиете спрямо настроението. Не. Винаги настроението ви е за бира. Настроението е бира. Самото настроение е бирено, обаче ако има повод, както трябва да се изрази, мисля, че бих предпочел джака. Тази ситуация. И аз да си кажа за това, че пия само бира. Една такава случка съвсем скорошна, лятото на това море. Пробвах, защото пия само бира, отивам първия ден, отиваме на плажа и аз почвам да пия бира. До обяд се изпотих 20 пъти, доспа ми се, стана ми гадно
И реших втория ден да не го правя. През цялото време съм пил с спрайт с мента. Така че, но тя ментата е толкова малко количество, че не мога да кажа, че е алкохол. Значи това е там някакво освежително питие. Но пак обстановката плаш ми е променила пиенето на бира. Ма и условията. Нали, смисъл топло, неприятно. Добре, ами има ли значение, примерно, каква е бирата? Тоест, примерно, ако е някаква определена бира, която не харесвате, няма да пиете бира, ако няма друга. Да, определено, аз съм така. Ако е бира, която не харесвам, не пия от нея. По-скоро би предпочел да пиеш нещо друго. Да. Не. Значи, ако искам да пия бира, мога да пия Риана, мога да пия Стела, да пия в халбите, да пия някакво, да, каквато и да е бира. Няма значение. Даже и Алмус съм пил, като бях в Монтана, примерно. Важно е да е бира. Абе, ако е много гадна, няма да я пия. Като си има бира, има си и бира. Не пише толкова гадни, че няма смисъл да се пие. Еми, добре, аз мисля, че това е достатъчно. Така че едно на здраве може да си кажете. Айде, пийте бира, тя дава живот. Айде и нашия светофар. На здраве и от мен.